Хора. Не, съжалявам, че трябва така да лагва, но нямам друг избор. Изтеглих поне 100 и нещо приложения и нито едно от тях не работи. Не знам, скоро ще снимам на компютър, защото телефон няма да мога. Сега искам да ви покажа базата ми, докъде съм стигнал. Както виждате, съм атакували. Апгрейдвам си мортала. След 2 часа става 7 левел. Имам 2 левел Art Defense, 3 левел Clan Castle, 30 левел Gold майнове, 10 левел Gold Storage, 8 левел Gold Storage, 10 левел Elixir Storage, 8 левел Elixir Storage, с такава армия атакувам. Мога да си го апгрейдна. Само ще видя. Да. Отключил съм уизърите, както виждате. Бараката ми, както виждате, остава ми хил спела. Електрик спел сигурно няма да го апгрейдвам. И така арчерите и гномовете. Ето не може повече да се апгрейдва. Стените ми почти всички са на макс. Ама нямам билър. Също се апгрейдвам единия мейдж товар на 2 левел, още са на първи двата. Имам 2 каньона на 3 левел. 2 левел Спил Фактори. Те нататък. Това ми е базата. Giant бомба ми е 1 левел. Както виждате, тук съм в един клан. Нямам нищо. Това е базата на един приятел. Аз малко я поразместих капаните. Ето тук, защото бях направил един трол за него. Тази база не я използвам включително. Giant бомба сам беше тук и не от тази страна. Да. Тук е една много хард база. Не е хард. Е това така. Кой би предположил, че вътре ще гръмнат стотици капани? Не и аз. Около него са ми всичките дефенсове, разбира се. Канените. Всичко. Е така ми е. Тей. Иначе лара базата ми е тази. Която база е тази също. Надявам се клипа да не лагва много.
как ще имаше наскоро апдейт. Не съм построил всичко. В смисъл всичко. Ето и не съм построил само. Свепер. И нещо така. Което включително не ми трябва според мен. Вие решите дали да се го изхарча 500 000 за този буклук или не. Щом се апгрейдена и бомби Джан бомба. Нали? И тези бомби. Тогава вече като имам всичко на макс. Като всичко ми е абсолютно всичко на макс. Тогава ще се брина клан. Не клан Танхала. Защото ми искам 1 милион. По-скоро 120 милиона. А не 1 милион 200 хиляди. И ще отключа толкова много неща. Ще отключа един армикам, една барака, 2 мортара, един арчер тавър, 50 стени, още един Air Defense, още един мортар, Тесла, Barbarian King, еликсир Storage, еликсир Майн или как се казва, Dark барака, 2 бомби, една Giant бомба и Dark бомба. Танкал 7. Ако видите тук, не спират да ме атакват всеки ден. Но понякога побеждавам. Но аз като атакувам, имам право да разбирам. Например, тази атака. Целта ми беше еликсирате всичко. Ако виждате един стени, който не знам дали е той, така не ги виждам лично. Както виждате така бързо да направи. Честно казано, взех много добри ресурси. Загубих 27 купини комбика. Без това след тях взех още 100 голд и 100 еликсир от клан каса. Виждате, е празно вече. Но вече мога да вземам по 100. И сега... ако сте забелязали, има апдейти, можете да имате приятели. Ето един приятел от училище. Той е клане. И аз бях преди сам, че кика на лидера. Хора, ако видите този клан, не влизайте вътре. Ей го приятелят ми, базата ми, която е ръчната, защото е Танхал 5. Да. И защо да не влизате там? Защото лидера е педал. Така че имате.
най-накрая събрах 1250 купи. Бях събрал. Имах повече, сам че ми се губих. И като най-големия идиот на света ги изхарчах не за билдър, не за ресурси, а за най-тъпото нещо на света. За най-тъпото нещо на света. За този голдмайн. Защото хора, трябват ми много големи левели голдмайнове. Защото една стена сам ми иска 775 хиляди. Само една. А пък аз почти цялата база съм я направил. Затова не знам, но... Не знам. А пък другите стени ми искат по 200 хиляди едната. Как ще имам, не знам. Това е от клипа. Така. И не забравя. Оставете идеи за някакви игри поредици. Моля ви, абонирайте се. Защото вече започвам да снимам. Макар да лаги. Така. И това беше от мене. И ако някой от вас иска да играе с мене, да хареса този клип, да се абонира, да напише коментар, да си остави, да си даде, аз ще му дам, аз в неговия канал, неговия канал, някой ако иска да играе с мене всъщност, да остави коментар, че иска, да се остави скайпа. Аз ще го добавя в моите приятели и когато може да ми звъни и тъй да играем. Също така, ако не сте се абонирали за Chico.bg, го направете. Защото той ми е първият и най-добър приятел. Това беше от мене. Довиждане!